Здравейте, скъпи приятели! Ще ви разходим малко до плащото ветеран. Тук то се намира на юг от Варна, на около 24-5 км по посока вилна зона Ракитника. Няма как да го сбъркате. Пътя е асфалтов. Сравнително добър, има лашки, трябва да се внимава. А тук насякъде може да се паркира от дясната и от лявата страна. Ето има една-две големи вили тук, които са построени. И надолу има също няколко частни имота, по-малки, с много хубав морски изглед са. За съжаление има стъпалца, т.е. за да се слези долу до самия плаж, са върви или по пътеки, които са доста стръмни, или тук от барчето има дървени и метални стъпала и се слиза долу до плажа. Ако идвате рано, може да слезете долу до самия обръщач, който сега ще ви го покажем. Там също има 10 места за паркиране, но в сезона е много сложно. Там става задръстване и рядко се намират места. Като цяло тук насякъде от дясната страна се паркира. Ей, какво красиво облаче. Да, днеска поне е хубаво времето. Става колко време дъжд. Април месец така се случи много дъждовен и студен. И днеска най-накрая пекна хубавото слънчице и излязохме да се разходим. Ето къде има паркирани автомобили, не сме само ние. Тук лятото има няколко сергейки и две ресторанчета и това е. Отляво е хотелчите, скоро го построиха. Работи лятото, има хора. Тук става много тясно, затова не препоръчвам да се идва чак до края, защото после излизането е трудно, насреща идват автомобили, ви срещу тях. А виждате как е заграден пътя, тук забранено спирането до ресторанчето. И затова аз винаги спирам доста по-нагоре, повече от 250 метра нагоре. Ето пише туристическа база Хижа Ветеран. Неохраняема зона. Да се знае, че тук няма спасители и всеки на своя отговорност. Ето има даже и автомобил вътре паркиран, което ме навежда на мисълта, че най-вероятно това е собственика. И една голяма локва от вчерашните дъждове, близо до морето. Ето тук можете да обърнете. Чудно време днеска. Няма жива душа на плажа. Водата студена. И сега потегляме нагоре, където ще ви покажем също няколко интересни места. Това е иначе много хубаво място за плаж, чудесно. Казах ми, плажа е див, няма такива екстри като туалетни, вода, замиени. Тук в заведенията има вода, сладолет може да си купите, да хапнете пържена рибка, биричка. Въобще цените са нормални, не са нещо фрапантно, всеки може да си позволи. Даже има и осветление, има лампи. Те са лампи, не знам кога са ги сложили, да ви кажа честно. Не съм обръщал внимание, но са сравнително нови. Може да дойдете само и за разходка. Като паркирате тук в тая част, аз винаги тук паркирам. Не под борчетата, защото понякога капи смола и много неприятно не са чисти смолата от автомобила. Малко по-нагоре има широколистни дървета, там може да паркирате, сянка е. А още малко по-нагоре сега ще ви покажа, там също имаше един хубав голям паркинг, който е слънчев, няма много сянка, но пък поне там е по-сигурно и по-спокойно, защото тук в събота и неделя през сезона става голяма лудница. Отляво и отдясно автомобили и тук два се засичат. Тръгни, спри, дай път. Много е сложно. Особено ако идвате по-късно. Тук има няколко хотелски сгради, на която тук в момента на едната се прави според мен някакъв
ремонт, виждам, има допълнително ляг бетон. А тук, което виждам, бетонни блокчета, най-вероятно пътя ще се огражда с бордюрчета и дай Боже и да се асфалтира. Ето още една вила тук, която скоро се появи. А целият район тук беше гингерлик. Ама да, въобще растителност, капинак, не можеше да се види, да се погледне нищо. Вижте сега как са го изчистили. И паркинга, за който ви говоря, ето го, в момента са чисти тези турби. Тук е много лош път, трябва да се внимава, приятели. Това нещо, всичкото е изринато. Не знам дали ще се строи нещо или най-вероятно някой инвестира пари. Тук беше, не можеш да минеш от капинаци. Иначе в паркинга се влизаше. Сега всичко е изчистено и най-вероятно ще се прави някакъв ремонт. А тук се вижда и доста дървета изсечени. В ляво също има една база, една вил. То е частно, тук доста автомобили виждам, дали са му гости на човека. И той пътя ли е оправил, разширявал си, пътя ли какво. В дясно има едно магазинче, което лятото мисля, че работи. Иначе ето ги работниците работят, режат големи дървета и пълнят в тези турби, сигурно са пълнят отпадъците. Ми, дано да е оставен за ползване паркинга. Делфинчетата малко са... Едното се е захабило. Тук в ляво от пътя, едно време тук имаше спирка, ето е спирката, ама тя не се ползва вече. Тук автобус не идва, за съжаление. Достъпа е или пеш горе да слезете. Тук е, има заведение, където свършва пътя. Аз даже направих там едно видео, снимал го, много хубаво място. Диво е, каменно. Иначе погледнете каква природа, приятели. Той нещо рядко може да го видите. Това са води Лонгозни гори. Лияни, капини, каквото ви дойде на ума. И не може да се мине. Не, даже животни диви не могат да минат от тук. Хубав път, сравнително добър. И тук има едно много опасно място, което е с по-нисък автомобил. Нека да внимава. Понеже така малко има доста голям наклон, ето виждате, това е природата. След 20 дена ще бъде ярко зелена. Сега, ето тук е най-лошото място. Е тук, особено за отгоре, който слиза, е много опасно. Е тук трябва на първа скорост, много внимателно, защото все по-лошо става и по-лошо. И за съжаление за пътя не се грижи никой. До този момент той си така, както го знаем и от години. Слава Богу, здрав е за сега. Тук има частен имот, не мога да ви кажа на кого е. И е, в общи линии това е. Е, тук има едно лошо място. И който желай също, аз мисля, че тук има и бунгала. Сега да не подведа някой. Може да се види Google картите, имат реклами хората, като са влезе тук. Ей, тук има заведение с тераса, с гледка. Ето го, бистро, фичоза пише. А, да, има и леглова база, комплекс фичоза. Даже пише отворено суп и бира, значи работи заведението. Може да се дойде някой над вечер така на разходка в района и да се вечеря тук. Ето го е тук долу, то се вижда къде е. Не е далеч, 100-200 метра от пътя. Много хубаво място също, комплекс фичоза, казахме. И вече от тук нагоре се излиза до вилна зона Ракитника. Погледнете каква панорама по принцип имат вилите тук. Ето сега ще погледнете и района в далечина. Тук сега ще се откри, като излезем по-нависоко. Единственият минус е голямата денивелация. Веднъж отидохме да се разхождаме, наистина много големи баери, тесни пътища. Има място за спиране, за обръщане, за паркиране, обаче не препоръчвам чак додолу да се слиза с кола. Той и не може. Някъде по-нагоре може да паркирате и да се разходите, да видите, има
различни имоти. Има изоставени големи имоти, може би 2006-2007 в бума на строителството някои. Да, страхотни гледки имат наистина, обаче много голяма деневилация на пътя и са изоставени тези обекти. Така се стоят на бетонна конструкция. Ето го и най-лошия завой тук, който е с пътя много лошо, пропадна леко тук. И завоя е много остър. Пътя се стеснява от малина, от тези растения дивити. Това са капини. С внимание трябва да се взима завоя. И горе има две големи тупки през 100-200 метра. И тях трябва да внимавате. И другото вече излизаме на пътя Галата Ракитника, който е с много добро състояние, бих казал. Има лашки някъде, ама добре. И това е района, който искахме да покажем. Тая станция тук за GSM-ите. А, да, не знам дали казах, долу на места се губи сигнала. Някъде има, появява се, после заглъхва, така че имайте предвид това нещо. Не навсякъде има добро покритие. Не знам от кого зависи. Понякога не мога да се обясня. На някои места се появява сигнала, на някои не. Ето и последната дупка минаваме. Тя е много лоша, тук е голяма изровена. И излизаме на главния път, който е 50 км. От време на време има, стоят камери и засичат, правят глоби. Имайте това предвид. Не е извън градска зона. Води се градска зона, има табели навсякъде, може да гледате, а местността се казва Прибой. Ето е и табелката, но ограничението е 50 км. В ляво има лозови масиви, които обаче са в лошо състояние, от години неподържани, то се вижда. Ето ви една хубава гледка, приятели, една красота, да се насладите, който е далеч от България, нека да се спомни времената, когато идва от тук в района на плаж, и дай Боже пак да дойде, пак да посети. Морето си е тук, пясъка си същия хубав ситен пясък, чиста вода, въобще близко е до Варна, за половин час има, няма се идва от където и да дойде. Въобще разкошна природа. Има места за отсядане, даже и по вилите по-ефтино дават стаи под наем. Трябва да се информирате и да се прекарате чудесна, приятна почивка, приятели. Ударете на бат също един лайк за хубавата работа. Опитах се да ви покажа нещо хубаво от това, което виждаме и ние, да го видите и вие. Който пък е доволен, нека да натисне бутона Thanks, да подкрепи бат също и канала и да ни последва в Instagram. Всичко добро, приятели. Заповядайте във Варна. Чао!